Тегли, Ради. Трудно е да се убива човек. Но трябва да си внушим, че доносчика не е човек. Тома. Хайде, Георги. Ти или аз? Нямам късмет аз. Зависи. Какво наричаш късмет? Ти кажете нещо, де. Да. Търсене ли ти? Сехте ми. Да не върши всеки ден такви с работи. Я му оставете самичък. Ради, додоха индипандите, но от те белжите и прочия. Сядай да ми прождаш. Не мога, бе, Ангели. Днес не мога. Не дей така, бе, момче. Как ще да сега в кабинето без нещо възвишено да съобща? Едно-две новотета сам. В Америка се опитват да открият махина. Се опитват да открият махина за летение във въздуха. Али, че мастера чака, бе? Али, че пак си изкараш, бе? Върви, върви. В конака ще кажат, кво и що. Селяна.
Що той се постъпя с нас, Далай бей? Закони има в царщината. Царище Зора? Да. Театър ли пак правите? Да, да, театър. Да, да. Люкреция Боржия. От господина Хюго. Французки списовател. Много именит. Сенаторът Виктор Юго. Авторът на Ернани. Да, същия. Но да няма Гармене като в оная... Изгубена станка. Изгубена станка. Гармене да няма, защото... Миналия път оттам произлязоха неуредностите. Види се, понеже на вас българите ви отнето правото да носите оружие и да гърмите, сте придобили навика да правите това преизобилно в театъра. То неуредностите не бяха само от гърменето. Да, да, и освен това, издадените билети бяха повече, отколкото имаше отредени в салона столове и се изгуби благоприятността на зрителите. Смисълът на театъра се явява в това, да получава поданика към здраво мислене, а не да го склонява към съмняване и непокорство. Ао, Виктор Юго има такова стремление. Лукреция Борджия да ми се донесе за прочит. За какво са призовани тези младежи? Той са убийците на Стоян Пенев. Намерен преди две вечери. За клан. Във Влашката махала. Така ли? Няма такова нещо да внесете, Фенди. Да влезе Балабан, Фенди. Влизай, влизай. Балабан, Фенди, тие ли са четирите лица, за които си споменавал? Я ги виждам добре. Тие трима младежи имам честа да знам. Те са достопочтенни наши съграждани. Но не разумявам, Ернест Ефенди, за какви четири лица говориш. Завчера в кафенето на Виталий, кога станало реч за убития Стоян Пенев, по занятие словослагател дошъл от Букурещ, ти си рекал, че си го видял същото това лице на прешния ден да отива към Влашката махала в съпровождение на тия четиримата. Тай ли? Погрешка някаква е сторил той, де ти е донел. Верно е, че стана дума за то Стоян, ама аз не съм рекал, че съм го видел с четирима души. Аз само рекох, че съм го видел в 4 часа по-турски. Той рекох. Абе, Балабан Ефенди, що ни четеш за деца? Едно говориш в кафенето, тук друго. По кафенетата продавате чолом и пък като ви повикаме в конака, той било, оно било. Мън-мън! Часа 4 по-турски рекох. Друго не съм. Пък тия момчета, какво са сторили, не знам. Той пък съвсем го не знам. Ти кой си, бе? Аз ли? Обикновен съм калфа. Мастор ме прати по мещури. Една. Пак викам да взема да спомене и книгите, защото мастор Митър, мой с чурбаджиеде, е строг. И защото вечер турската мала колът. И защото сега е сабалан. А не вечер. И защото такви искат мене какво? А. Пази! Очи сиви. Я да видиме. Сиви май, така, нос изгърбен. Я да видим коса.
Руса. Добре, може да го кайтя. 40 гроша ихтибар параса. Ай, плащай. Ефенди, ихтибар параса значи данък занятие. Аз нямам данък занятие, тъй като уча в Роберт колеж в Цариград. Както е видно, никога не съм плащал, като съм си кайтил тескерето. Ни в Варна, ни в Шумен, ни в Търново, ни в Пловдив, ни в Разград. Аз пък да не знам. Ти чуеш ли за какво говориш, бе? Вън! Ефенди, ма нащо ме аз за това аз? Вън, дата ли са пак, бе? Ама, тескерето? А кълъка ти дойде, тога заповядай. Вън! Речи ли нещо, векирата? Няма, няма. Айде, влизай, влизай! Дялане, недодялане. Какво има, за кого ги водиш ти? Тези гюри неща да плащат ни кантар параса, ни ширик параса. От Турлакса. Абе, някой от вас да е за пръв път на пазар. Много нов ми се види. Кога го купи? Не съм го купувал. В подарък ми е от братовчет ми, Васил, който изучава аптекарските науки в Чешко. Ние българите носим от простите кайши, Алайбей. Такви като оня ги имат само турците. Ей на, с прости кайши се опасваме ни. Следователно някой турчин ще да е заклал въпросния човек. И кой ти каза, че този каиш е на убийца? Ернест ефенди, знаеш, че съм словослагател във вестник Дунав. Там всичко ни първи научаваме. Кога стане нещо, самите заптията идват да ни кажат подробностите. Работата ни е таква са, новинари. Каквото ти знаеш и ние го знаем. Аз и наказателния законник го знам като кадия. Не съм абаджийски калфа. От завчера знам, че този каиш е намерен край заклания. Така, значи турски разбойник убива някой си стоян. И какво? Не му взема парите, а? Петдесет лири. Ни една не успял да потруши завалията. Аз му ги броих. И той сте знаели, и сте знаели защо му ги броих. И затова сте го убили. Не може ви разбраваш човек. Циврите за законност, пък сте най-свирепите душмани против същата тази законност. Мълчите гневно пред смисленото и разумното, пък току използите из подземниците като охлюви след дъжд и сторите някой зулум като тоя, за който сте повикани. Театър. Къде ви е театъра, се питам аз? В читалището ли или сега? В Конак. Ще се наложи да прекараме известно време заедно в общи, макар и не съвсем приятни разговори. Дошъл съм с кошница яйца да продавам. Нито шиник гилови, нито кантар. И на парче ги давам. Какъв данък да е? Че на георгските данъци се крепи царщината, е! Кой ще стане, ако те подкарате? Я плащай всяко по 20 пари. Да платим, ама няма откъде. Сиромашия сме. Сел не углобяват, тук не углобяват. Поне по 10, да не по 20 били обеси. Айде, плащай. Какво бела, какво мандучела, усква стоян, как борти Иванчо. Какво бела, какво мандучела, усква стоян, как борти Иванчо. Какво бела, какво мандучела, усква стоян, как борти Иванчо. Дружко пешо, бай, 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 Мале, чуеш ли ба, мале? Остана, бе, достали е някой. Плюмна се и тъй сама както хочеш. Мале, отвори се, учете, мале! Спай за каката, дигай! Христе, души, ра твои, иде же не с болезни.
Росма. Се ме пазила и гледала, мале. Аз като куче там стаях да живееш. Нито син имаше, нито снаха имаше да те се отблагодаряват. Още, още, още. Че то столки минава веки, бе. Кантара го не лови. Де е расло, де е пасло. Стой, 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 стой. Свечо, дръжи ма, чакай тук. И ще дърят това ръки, бе! Оставете чилика, нали реку? Бате, нали те уничите? Сто и единайси уки и половина. С 51 уки и половина над разрешената тишина. Ами сега? Ами сега двойна такса. Его касиерина е тук. Ти за коя станция искаш да пътуваш? Каспичанската. Но то сега... Метапе Цепено, не го слагай на сърце. Извади една лира и 8 гроша. Толко се за тънки и за девели. Ела ти дам билет. Мой тъпчи. Господин Драгостинов. Господин Драгостинов. Вие за мен надали се сещате, ама аз вас ви познавам от читалище Зора. Вие сте писар на настоятелството. Става веки десетина дена как стои затворено, ни книга може да се вземе, челяк, ни нищо. Та реших се да дойда да ви питам. Още ли се държат в конака господин Тихо и другарите му? Съжалявам, господине. Твърде заед съм, както виждате на станцията. И няма възможност да се занимавам с нищо странично. Так, какво си било значи другарството? Довиждане, господине. Колкото и да се мъча, не мога и не мога да те разбера. Как е възможно ти, ценение, обожаване до апогея от млади и стари, Ангел Кънчев, заради ума, интелигентността, благочинието си, получил блестящо образование в чужбина? Да не съумееш да вникнеш в високото си призвание и да откажеш длъжност, която турците за пръв път предлагат на българин. Чичо Иване, ти си ми благодетеля. Кажи речи, на тебе всичко дължа. Моля те, ако не сум, с усета си да ме разбереш. Винаги съм имал стремление към идеалното, към нравственото. Да приема длъжността в Номонечев лик, това е все едно да пирувам по време на чума. Не мога. И при кого намери идеалното и възвишеното? При хора, които са познали, че най-високата длъжност на човека е да се бори не за себе си, а за другите. А умът и образованието, което имаш, не помогнаха ли ти да вникнеш, че целите ви са непостижими? Че най-цветната си младост погубвате за нищо. Защото робски народ е българският. Пъшка Охка разбира само от собствено притежание. Но Нивга няма да се реши да мре за свободата. Той няма потребност от нея. Чакай, чакай. Аз да не би да съм граф или барон. Къде си? Тук съм.
Аз съм Ангел. Син на Кънчо Дюлгерин от Ровчук. Не се интересувам от лично притежание и... съм готов да мръза свободата. Защо? Като се каже народ български, се разбира най-покорната му и невежествена част. Не съм ли аз народа български? И ти като мене. Чакайте. Мога ли да видя пашпорта, ефенди? Трябва да съм го забравил дома. Да отида да го подиря, а? Лошото е, че пропущам пароплава за Гюргево. Я по-напред да идем в пашпортното писалище. Там ще се разбере, имаш ли изкаран пашпорт. Хайде, ефенди. Забравихте си чантата, ефенди. Бейм, yolcuların hepsi binde. Hafız, Nuri. Hayır. Şurca.
къде водиш този челяк, Болюбашева? Абе, искаше да минува Дунава без пашапорта, сега ще се разбере какво, що... Побегна, Билукбаши! Дръжте го, е! Турба! Той е ганди! Брете го! Спри се, ганди! Стой! Стой! Панете го! Бързо! Тур! Сахарсина, тур! İşte onu kovalıyorlar. Sakin olun efendiler. Kasat! Çıkarın! Silah çıkartın. Gizlerin. Karşına. Hayır, tutmadı. Boş çıkacak. Acaba boş mu? Ha? Boş değildir. Bir numara yapmasın. Dur bakalım ne yapacak. İnsanı öldürecek. Yine tutmadı. Çıkın geriye, çıkın geriye. Çıkın geriye. Şimdi kaçın. Haydi hepsi biz birden. Davranmayın. Dur. Да живей България! Ти какво седиш като вампирва? Барам загаси свеща да не се хаби на халос. И в тъмното може да се кукориш. Ама де. Матю, бе. Според тебе си... Що се уби този човек? Ангел Кънчов. Борчлияше да е бил. Или чалдисан, какво друго? Някакво тайно дружество бил. Той разправяха на чершията. Мълчи там, бе. Теб кой те пита, кога ти байрама? Тай. Че на кое дружество тефтерите съм и я. Батко си идва! Батко! Батко! Ей, Анастасио! Как е без мен? Милите ми! Гублей, магарето му нетно, че аз веки се гласях да го пиша на тефтера на умрелите. Жив и здрав си иде, Мале! Мале... Я да те видя.
Не се смей такъв ден. Нищо ти няма. Толкова паем, че се случи пролетно време, топло, че ако беше зима по-лошо. Яде ли много, бой си? Средна работа. Е, ще ти, мале. Пак и малко те държаха, пустите го турци, нали са плитколумни. Нищо се не разбра за ония изотлека му пръста, или? Алай бе, от заран до вечер, вика, кажете. А, Рашко. Хайде, Рашко, хайде, хайде. А ние от вечер до сутрин викаме, какво да кажем? Хубаво. Сега, ще се бръснеш ли, няма ли да се бръснеш, бягай да плащаш Вергията, че да Танас му не дава тискере без да е платено. Ех, мале, пък и ти. Първо да почине малко. Да почине ли? Да не е орал и копал. Лежали. Детишки приказки. От Търно изпроводиха вест да изпращаме и пушките и книгите. Танас ще го кара. Ти пък другата свърши. Ай. Ей, бачо! Айде, че тука такова... Дръж! Колчав дек сте направили. Много ти е тежка товарчинка. Ай, тежка. Това е само твит, това е по Мажиранов. А той народ съгласен? Това е само твит, това е по Мажиранов. Това е по Мажиранов. Par contre, c'est toi, je crois que vous allez avoir des difficultés. Un quai, monsieur Ivanov. Je le disais bien. Où est donc passé la craie? Vous voilà la craie. Bien, vous savez, ça me connaît. Tams. C'est votre tour, monsieur. Добър ден! Ако искате, вярвайте, ако искате, не. Ей, с тези очи го видон бе. Пише го в газетата. Трици си видял. Ти не можеш да четеш по-французски. Во ново векто, господа. Ония книги, най-важните са отпечатани. И трябва да се проводят хора до Букурещ да ги пренесат. А, нища. Аз нали оттам се връщам? Нашите кайкчи. Не за кайкчите работа. Друго трябва да наумим. Ами ще кажем на баба Тонка. Тя е по наумявките. А защо баба Тонка да не отиде? Може. Тома. Търсиш ли още нова работа? Речи де... Хич ми не ходи, я лъж, вириш. След тая случка съм като търговец, изпаднал от състояние. Никой ме не ще. Ами... Читали ще зора? Кажи, бе, Ангеле. Кажете им на тия томане верници за оная махина, дето може да провожда човешки глас по жица безпроменно. Има, има. Телефон се вика, бе, Ангеле. Видах ти ли, бе? Потвърждава се, значи. Во Франция е създадена, нали? В Америка. В Америка, бай Ангеле. Измислена е от Александър Бел. Твоя книголюб. Ого, стигнал вече до французската граматика. Какъв е този човек, бе, тихо? Докато бяхме в Хапуза, ходил при Иларион на станцията. Питал, разпитвал за нас. За тебе, де. Къв ли е? Особен такъв. В една дума се не побира. Уше е баджия, пък не е. Уше е неук, пък не е. Има душевни стремления. Пък не се разбира в каква посока говорят. Роял Алберт.
Що го не сродим за нашето предприятие? От хора имаме нужда ни. Повече отколкото от оръжие. Ела тука. Ко говори, бе? Нол сапелонс. Волсапелец. Ил сапелент. Аз от две години веке претръпвам котката от бой, че е дяла свещ. Съпник! На новата баса тръшно! Ти какъв човек си, бе? Лъжучи какъв! Ти се не обаждай! Ела, Вдигене! Василе! Дай на силницата! Ей там! Дори да лягаш ме! Пък я ли да ме пустиш? Слушай, синко. Казваме, дай на сиромаха хляб, а на богатия камшик, та да бъде работата. Не отождаш добра посока. Камшик исках да ти дам, ти го не щеш. Сега ще взема ляба. Ти, кой месец дойде? Ноември. Не, ноември. Тук пише декември. Значи погрешно пише. Я се дръж устата! Той е търговски тефтер! Не е твоята пуркестанска книжка! Спадам ти 60 гроша за скоротейката, дето не си цяла зима. Дай, бе, дай. И още 52 гроша и 20 пари за свещите. Ти по се смееш, бе? Не мислиш, че ми е лесно? От нищо имот да правя. Знаеш ли колко ми са харчовите? На 100 тях изработени гроша, 20 ако останат, пак добре. За дюкана и къщата плащам на царщината емляк. Зато и че съм занаечия, плащам тюметю. Зато и че съм мъж, плащам на султана Бедел. А бата, дето ме носят от Котленско, за нея плащам батче. Ако намеря вънкашен мещери от друг град, пак плащам батч. Старата, като са капичната умря, остави ми 50 китюка кисело грозде, да се притури и данък наследство. На смет, дето му и като турците, опустя му и късмета. Що твоето по-лошо от моето, чорбаджи? Мани, мани. Края му се не види. И няма кой да пожали. Не то вкъщи, не то навънка. Mm.
се прибирай, буклуците, бе. Аз съм, господин Тихо. Захари. Ще прощаваш. То късничко, ама... Кой има, Захари? Що посред нож? Чурбаджията ма потири. И аз... Къде? Той в читалището, те ли? И кво да те прави сега? Хайде, хайде, влези. Я, почакай тук. Един книжарин има оттатък. Да свърша с него. Дай си сърце и кураж. Ще те уредим някакси. Господине Тихо, отдавна искам да те питам нещо. Този човек съм го виждал в тая стая много пъти. Ангел Кънчев де. Що такъв един човек да си посегне на живота? А? Това лице Нивгъш не е идвало тук. Припознал се в другиго. А, чакай. Добре, че не те е страх нощно време от това съм. Захари, ще спиш на Миндеря, във вътрешната одея. А нощем, кога ме няма, ще те подключвам. За сигурност. Само едно да знаеш. Докато си тука, по-малко ще питаш, повече ще мълчиш. Още малко. Тихо! Ти тук ли си, бе? Тук съм! Що има? Няма ми дрехите! А! Че кой ще вземе твоите дрипели, бре? И аз той викам. Хем уж подключено пък. Я погледи между печката и до лапа. Има един кат, други дрехи. Тях обличи. Е, още те. Че кво? Мязът му? Само дето е сбъркал елиците. Седно по-горе. Я походи, походи. Не така де. Учепи се малко. А дигни главата. Само едно бастонче ми трябва. Калати, калатаки, ори, калати, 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 калати,
Хайде, да бъдам бърма, там и човек, да бъдам бърма. И по-йостин кошите. Ух, ти ли бе? Гъргин хайшлера, рамечек, шаба ворен, рамечек, гъргин хайшлера. Хосеген. Шрама. Гъргин хайшлера, рамечек, хосеген. Рекоманде, сил вупле. Ординер. Мерси, сил вупле. Мерси боку. Un moment, monsieur. Tu t'as lifté Zora. Ces journaux sont arrivés aujourd'hui. Les voici. Merci, merci. Monsieur, votre signature. Ah. Oui. Bonjour. Жив да си, брат. Да, цареградски вестник. Индефенденте. Зорница. Куриер Дориент. Да си жив, момче! Ами илюстрацион дали има? Ето. Давай, брат. Аз имам. Бисмарк се разболял от емароиди. Що трона му бил твърдичък. Той най-прясната новина. Улуеви хапове ще ли да му изписват от царя. Его. Тази е моята газета. Томата, де го? Няма го. Днеска взема новата си длъжност. Писар в общината. Ами ради? А, господин Иванов замина за Одрен. По железничарски дела. Бря! Спунно те ще разкажа аз капинето сега. Като няма кой да ми чете. Ами ти, момче. Кой аз ли? Аз сега се изучавам по-французски. Нямам тъй кураж още. Знаеш, знаеш. Щом изучаваш, знаеш. Сядай. Сядай. И провождай. Куриер Дориен. Той ще рече Восточни и Пощаджия. Той го знам. Каря нататък. Се. Той от глагола бида. Je suis, tu es, il est, третото лице, следователно той е. Следва АВЕК. Съюз по-нашему означава с. Той е с. Адмибаси. Да. Ради тъй по-инако четеш. Босам още, господин Ангеле. Много жално. Много. Помага Бог, момчета. И на теб, девойче. О, отчима ти е. Добре дошъл. Заповядай. Влизай. Ти къде? Разписките да дам на тихо от почта. Дай ги на мене. Аде. Лири, 83 гроша. Разписка да ми дадете. С цифром и словом. Подпис, печат, число и месец. Инак се не признава. Отче Матея, нали ти казах, че ще те водя от дома? Кво нагъваш този лук?
Лука ли? Христос най-добре го е рекал. Онова, което влазе в устата, няма значение за човек. Но онова, което излазе... Кое е то? Думата. Да речеш на дякона, че този път няма да купуваме веднага оружие. Ще чакаме да се наберат повече. Ще чакаме да се наберат повече пари. Търговецът да ни направи отбив. Писмо. Казаното в нашата работа се не признава. Само писменото. Защото казаната дума е като вашето театър. Предрешена от страстите ни. От душевните ни тревожности. Или пък радост. Ей да вземеш, например, на думата аз. Проста дума. Гледай сега, как казвам. Аз. Гледай сега. Аз. Една и съща дума, пък един път е горда, друг път нищожна. Зато и писмено. Писмото заковава думата като с гвозди, връзва я като ловджийски палаш. И след 100 години да я четеш, тя си остава безпроменна. И на нея е рахат, и на този, дето я чете. Ако сте забележили, нечистият човек избегва да пише с перните си разпореждания. Само устно ги издава. Защото тъй запазва правото си да каже после, аз тъй не рекох. Иначе рекох. Бабунделце! Айде, Пайдос! Не са, че ти за по-прилежателно от мен! Добро утро, Хаджиминчо! Добро утро! Българе, турското правителство се намислил да... На оружие, братя, смърт на тиран. Една хартия да си видял, Захари. С нещо напечатано върху нея. Каква хартия? Такава една. С изображение на лев отдолу. Освен газетите не виждам друго. Аз ли е? Хайде, Гидьорс.
чему да се натате? На добър час, бабо Тонче! Да се върнеш поживо, поздраво! Калдър, калдър! Как калдър? Антоне! Да ни се правиш да питаш за пшеница, да пише робската пшеница! Чули! Боже! Госпожо, направете си молитвата бързо. Нямам време да чакам. Може ли да бъде Дженаро да ме убие? Може ли да бъде Дженаро да ме убие? Да, може, госпожо. Ето ви един подпирателен стол, който е добър за четене на молитви. Не, имам да ви казвам нещо. Казвай скоро. Ти не знаеш. Ти не знаеш колко съм ти ближ. В жилите ни тече една кръв, Дженаро. Бащата Иван Борджия. О! Аз съм твой брат. А вижте моята леля. Ко правиш там? Спри се, бе. Шушнотите. Потайвате се из мрака. Подключвате се. Залосвате се. Вардите секретите си от мене. Сякаш съм най-пакостен изрод. Нямате право да ме държите в той тревожно положение и аз съм субект! Какво ме гледате? Вие ме научихте да разсуждавам, да изпитвам душевни чувства, да познавам кое е ниско и недостойно и кое е възвишено и идеално. Кво искате, на молитва ли да припадна? Кова е тъс ваша тайна, дет съм недостоен да узная? А ако тъс тайна е твърде страшна? Квато и да е! Ако ще да е място, за което после се ходи в пъкала. Ако ще каравани да убирате нощем по кръстопътищата. Аз знам, че щом вие го правите, то е за добро и справедливо. Щот като вас хора, други измежду българите, не съм срещал. Вие не сте човеци. Вие сте ангели. Стани. Българският революционен комитет има за цел да освободи България чрез революция, морална и с оружие. За да бъде изпълнена тази задача, позволява се всяко средство, пропаганда, печат, оружие, огън, смърт и прочее, ако някой бил член на комитета, бил воевода, с една дума бил кой бил, дръзне да издаде нещо на неприятеля, наказва се със смърт. Ако някой наруши правото на други народности, като нас страдающи, ще се накаже със смърт. Ако някой откаже да извърши заповедта, която му е наложена от Централния комитет, ще се накаже със смърт.